сега правя едно малко странно видео, снимам с скрин рекординг на таблета, отворил съм камерата колкото да мога тръгна аз с видеото, искам да ви покажа един апартамент, на който попаднах, докато коментирам с един клиент опции за отдаване под наем на негов имот. Какво виждаме тук? Панелен апартамент, очевидно в панелен квартал, младост, 4 от 865 квадрата, двустаен панел. Виждаме, че човека е сменил кухнята, подовите настилки. Това, което прави лошо впечатление в случая е, че кухненските шкафове не ги е направил до тавана. Аз такива кухни не харесвам, защото върху шкафовете се трупа много мръсотия, поради причината, че от горещия въздух се дигат мазнини, пари, прахове и всичко отива отгоре. Следващата снимка виждаме, че тук на терасата имаме един хладилник, който носи спомен за соца. Тук виждаме пак кухнята хубава, всичко е окей с нея. Банята много добре. Значи на фона на всичко останало до момента банята много добре. И сега следва кулминацията. Та-да! Романтична спалня, която е много по-здрава от новите спални. Плюс комплект с гардероб, спомени от соца. Ламиниран паркет, тоалетката също е социалистически спомен. Може ли да се къпите в тая баня и да спите в тая спалня? Както и да е. Виждаме тук интериорни врати сменени, вратичките на вградения гардероб също са сменени, входна врата, гранитогреси. И виждаме, ел инсталацията дори е сменена, и виждаме една закачалка, част от ламперията и домофонната система на панелния блок. Седичат. Хубав имот, обаче компромисно направен. Вкарал си много пари за баня, забравял си да вкараш пари за спалня. Какъв е проблема, като даваш пари за ремонт, да планираш ремонта така, че той стане цялостен? Тия компромисни ремонти никой не ги харесва. Абсолютно никой. И ако търсите наематели, по-добре създайте някакви нормални условия, вместо да слагате някакви остатъци.